Вижда играчката. Място. Байт! От команда място той захапва. Борба. Браво, байт. Байт. Машино. Байт. Браво, брата на машина. Дай, байт. Машина, отиде. Пусни! Веднага го чаша. Сипа. Място. Не пусна звуково, веднага това. Място! Байт! Това вече втория път, макар и символично, не много изчистено, беше награда, може да се каже, че е награда за правилното изпълнение на команда място. Това последното байт. Да. Пусни! А в случая, това място, Да. той е като разрешаваш, ако да стои, място. Да стои при положение, че има играчка. А другото беше по-скоро като награда. Място. Място. Браво! Не мога да даваме.